Така, сложил съм бойните ръкавици, без пръсти, сега ще ги мятам. Сериозно. Сериозно мятане ще има. Да, окей, ела, тук има нещо интересно. Добре. Точно на тебе. Остарката... Да? А шо е? Дрон. Дед машин, да. Като трябва да говорим с ТОС, добре. Такова плюска не беше. Всичко ви беше изчислено и хладилника е изпразен от всичко вече. Добре, хубаво се направи. Беше останало по-малко от всичко. Изплюска по-малко от всичко. Да. И то стана много. Добре, браче, стига пълни, не? Ако вземем да се клеем в група, няма да е лошо. А, добре. Само те си трябва да бием, бе. Е, тук нагоре има едни другите трябва да бием. Матрикс, кристали някакви трябва да се събират. Матрицата, давай. Да. Те са по земята. То слък, ако искаш да ти падне, няма да ти падне. Забавлявате ли с този робота? Да. Ето тук има съндък. Той даже може да го отворим. Уау! Даде ми 4 кокошки. Има да хапваш. Да. Това ще отпразни тия хладилника, така че. Точно така. И бял брейсър. Събирай. Да, взимай. Оп. Виждате се направо събирай кристали, брат. Ще... Готов ли са? 8. 8. Събирай. Още 2. Ти? Повече. Те се разпълнат, не бързо. Да, той има насъка. Е, ай се взем то, съм готов. Към следващия. Така, къде бърза са?
Още цели три. Тук горе са качите, бяхме с себе спомнят. Да, да, тук са колко скаш. Тези. О, Боже. Кажи ми, че то с кое сте да ги бием тези. Най-вероятно. О, Боже, не. Като тези фейсхантъри. Тук е чай, тук не сме довършили един, бе. Батери чарч. Те са направили сега големите. Не. С кнопчите. 3 от 5 са. Да, да ги довършим тези. Интересно цвети. Направо се изглежда ядливо. Е, тези трябва да ги дринуваме. Да, е. Отучи. Айде, ма е... ракетата. Къде на питле? Да. И... изписа ли си? Да, ама... Като на пит трябва да го цъкнеш и после го убиеш. На пит с кой, човек? А? Как на пит, бе? На пит, на пит. Ей, сега го напихме и цъкна от сега. А, та ракета ги напива ли, бе, Джизус? Ааа. Що отпиши дрейн пък? Ммм. Напомня. Толко имаш да, повече от два, ще да е хубаво. Дай малко да ръчета с квести. Само са пречкат в лицето. Добре. Те ги има на 25 места, така. Взе, те не взяли колко бяха тук. Да, да отидем на другия остров. Те пропарат дупката на другия остров. А, на малкия? Да. Добре. А, риер. Да, само докато пристигне, ма чака. Добре, дай да подмини телата с изметие. Да. Това чакам, затова не съм ръшнал. Той с висока скорост идва. Поне нормален. Лен пръстен с всички статуи.
Явно сме малки за квеста така. Да, фейсхантър. Проба на скалица. Да. Добре, това не ми го отбори. Добре, ладно сам. Какъв е този дефицит, е? А, е така. Okay. Окей, явно аз съм нещо карак. А, сега сутка ми ги отвори вече. Мога да ги беля, човек. Тис. Окей. Добре. Това левел ли беше ли те ми се струва? Кое? Левел ли дигна, бе? Какво стана? Не. Левел дигна гъдзената са. Ладно, тъй. Като умря ли? Преди да умре. Окей, така ги напиш. Интересно. Пусна. А, това съм готова. Колко стрелят още? Един. Ай. Нула. Чуваш ли звука от тръбата? Малко Star Trek. Да. It's the final cooldown. Почва се. Пидърмят. Да, точно така. Последния момент ще спасят спокойно. Те защо се хвърлят долу, е гати самоубийците? Кой? Е, тези дед ги бихме до сега. Да. Те са довършили ги сега последно? Да, бе. Добре. Всичко съм свършил. Те сме почнали така. Окей. Продължение има? Трябва да има, не може само един квест. Не. Първата. После може да има нещо свързано с това, само... Много странно, само един. Трябва да има нещо. Има, да. Бе, ескорт някак. О, да, ескорт, това ще е тежко. Не. Това да минем през кампа. Гледам, аз като видя ескорт е малко... Знам, че е нещо бавно. Бах ти по куците!
Майка. Очилата изглеждат яко, ама до там. Иначе е шлака, да. Измарих другите. Да. Разби манари и твеса. Надолу може да отидем да ги направим другите, да? Деца за бройки. Да, само да видя дали няма някой квест още. Давайте с най-в ляво. Да бе. И то да. Преди това давай тук също да ги избием. Давай малко. Маната най-в ляво и после ще отидем на там, деца. Концентрираните. Да. Да. Аз съм на маната. Заповядай. Ела да видиш шоу, направите шоу в момента. Да виждам къде си. По-бързо е, що ще умра. Или те ще умрат, или аз ще умра. Ти си отишъл от другия край на маната вече. Да. В мен се бия, попавам с цитката мана на света, брат. Умрях. Бъди жив. Не. И ти се събрал така на всичко. Еми, събрах всичките, очаквах, че ще дойдеш при мен и не в другия край на картата. Еми, защо бързаш толкова? Не съм ти казал с бързането, че няма да я докараш до никъде. Не мога да ресна даже. Това е сега ще ресна. Аз се реснах. Не, няма, няма занимава. Пропаднах в дупката, бе. Да. Готов? Една мана рейд ми трябва. Не, там май на един тет не съм лутнал. Да. Да, бе. Дай надолу. Серво и някакъв бърчет. Тико ми към тук са целят двама с фаерболя. Те тренирали хората. Ето към квеста, да го взем. Ей, хит, къде оти чак там? Ми, видях квест на карта, виждам, че е доминал тук. Добре, не бъде много. Я прави да го шернеш направо. Не мога. Окей. Ми е груп квест да трима. Да, значи ще ни отворят главите. Да, е тук е то с Феоривър нещо си. Трябва да го запалим. Но тредиет. Нека амбушери идват. Трябва да разбим робота. Мое. И те ще не скачат някакви бати. Но това е смешно. Не, не мога да видна.
Това е отмъщение за Теори и Варича. Да. Те се знаят, че... Има ли го? Ай, само от него. Че ще искат отмъщение плеерите. Ужасна слака. Не. Не съм очаквал нещо по-различно. Да. Те, сега. Сервото къде трябва да бъде? Annihilator, Save, Servo. Окей. Най-врат трябва да прибием някой. Мисля, че някой робот ли ще бъде или вътре ще бъде? Но вътре, ама то вътре. Вътре. Вратата е затворена. Освен да има втора врата. Ето тук има врата. Да. Къде? Аз влизам така. Да, летящата. Тук нещо много пусто е. Е така вляво. Не бе, това голямото най-вероятно, че е контрол по зоната. Да, аз куче може да цъкнеш на него. Да. Да, мани. Спряхме го, пресно. Окей. Не е това. Да, разгледам тук по коридорите. Има някакъв по-дълъг коридор. Уж. Да. Просто трябва да намерим роботи. От роботи се нападат. Просто някъде обикарат в района на роботите. Защото виж колко е голям кръг. Да, да. Очаквах да е вътре, ама явно няма да е вътре. Да. Ами дай да излетаме. И се въртим така. Екара. О, той е литен, не литен така. Къде е? Вътре ли? А, така. Не, не отвънка, отвънка. Точно отвънка. На вратата. Къде, че аз се бия вътре в мен със това. Ти от друга врата си излязал. И ми дава две са. Че го убили го? Не, бе, не. Чакам да дойде на по-чето място. Къде ще да обикуля. Май, защото ма запука вече. Бой. Добре. Мисля и... Не трок, нещо се. Те е така ще са някакви. Ай, той е шеш. Няко шефчето е този. Ама да. Къде че шефче? Ще е малко. Е, не на там. Може трябва да убием нещо. Тестен са.
Никой е пак някой дето обикаля. Няма нищо Кади? Специфично написано за него. Последно ще трябва да намери си верче и да ти го прибити. Следният репорт да врока чифло за... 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 King of the local mountain giants. Добре, някакъв голям камък търца. Okay. Ето чукаме един от малките камъни да видим. Стана на по-малък. Да. И ще ма карат да чета до края. Take your friend and deal with him. Ами, то май трябва да взем нещо първо. Take your friend. Thinking down. Чак толкова слепи няма да сме, пък той е на малко място. Е. Добре, не е всичко видя къде е. Да, отваряй телефона. Но обикаля, брат. Дай върви по, по, по ръба обикаля, на тази посока. Okay. От там, къде тръгнахме, на... покрай е така, покрай елемента ли къде ти май вържиш покрай ръба. Да, да. Но това е пак голяма обиколка, не? Да. Не е труден за пропускане. Това да го намериш. Това го има, ето го. Намерено? Да. Ей, хей, къде чакай, че? Да. Казах, че обикара, брат. Ти си двам. Окей, то мога да ме към други квестове, че? Да, ама, къде го дават, къде отшел, чакай. Не, ми дава. Дърнете маратонец. Да, голям маратонец тос. Да, изкачваме на вежите. Ей, сам.
Помниш ли, че имаш няколко гръчове с такива демони? Аз мисля, че оно и горе, ама. Объркал съм двата ще. И може, то може да има и горе, знаеш. А вот къде го... Где има това нещо? Ехе, лацък на Лазара. Ей, също добра. Това че ма яде един... Кой Лазар? Но той избяга. Да, да, да. Той мълчи избяга. Ще имат някакъв респаун тайм, че е се. А, ето се вода убим шефа. И да вземи... Да, той... Is not ready yet. Да, дали ще го на тебе? Не. Да, инвентори с фул, айде пак почна. Ти ми дадат някакви парчета от този. От мобовите изглобих някакъв кристал артефакт. Това е някакъв glowing blazer в средата на нещо си. Къде е този glowing blazer? Добре, top и bottom half, окей. И тук трябва да има някакъв blazer. Не, те падат от мобовите вече час. Да, тези. Да, да. Ама трябва да използваш някъде това нещо. Е, така не е лед към средата. Това ако е glowing blazer, брат. И не явно. Е okay. Glowing blazer. Става на друг став. Stupid. И... Just stupid elf returned. But this, no matter. Добре. Окей. Окей, сега ми чакаме сега се изпълнат тези каруци. Автозето да. Аз имам две да чакам, ти имаш две да чакаш. Ето моето не е... Аз имам каруци, ти имаш тези с... Кажи гле. Едното е лазър, едното е копачка. Аз копачката я цъкнах. Значи лазъра, ми им трябва... Каруцата и... Другата Дигамантик. Другата копачка. Да, общо взето. Дай да отидем до другия квест, докато се спамвате с това тук. Окей. Тика гледам нещо са флегматични. Не, да рейстингър. Ава, където стигна моето момиче. Е, ще стигна и тебе върстет. Не, няма страшно. Имам брадва и за тебе. Има за всички, а? Подарът се. Ева тук, хапни една брадвица. А, брадвица. Естествено. Тя изглежда добре даже. С агилите. Ма изглежда добре. Със сигурност Blizzard харесва двухендовите оръжия повече. Дема, от еднохендовите. Да. Имам някакво такова наблюдение. Еднохендовите мечове изглеждат прилично. Някой да, ама... Такива зелени мелени, но нищо не прилично. Двухендовите, брат, имат повече възможност да го направят по-детайлен. По-голям. Да, принципно. Пък са по-популярни. Да, плюс. Докато не го обеля, не съм готов.
Карусата се е спалнала. Те иначе и другите са спалнат. Да. Той три дена я пиква. Я телепортира. И три дена е кулдаун на айтема. А, така. Лично. Аха, ето го аз съм. Някакво малко дигърче такова детето. Той е някакво детско е човек. Виж го е маничко. Е, те гоблините, те с размери техници, да не си мислиш, че... Ме на фона каруцата с експлозивите. Е, те обичат експлозии. Експлозиите трябва да са големи. Компенсира с нещо. Да. С малките си копачки. За малките си копачки, защото им малки са им плукчетата. Имат големи експлозиви. Да, големи експлозии хвърля. Много хвърля, да. С малките копачки. С малките копачки. Това е kids friendly епизод. Така е, напълно. Аз не мога да кажа пък. О, да. Правиш тук в дупката, мизерник. Скрил са. Е, това на пътя. Сега ще го чакаме. Sky to blow. It's и about to blow us. I'm okay. Flash from that. Okay. Telephone. Yo. This telephone is. Keep it real. Talk to me. Но той има опит и явно някой друг е гърмял. Не може за първ път. Какъв... това... Колко време сме в... Половин час. Плюс. Добре. Що е? Ако искаш пауза, каза е? Не се тръжи изобщо. Има квест още един. Но е, не се едал. Ами, до утра трябва да отида до татък, до вечерам. Чакта е ли? Не ми, веднага. То не вечера, докато вечерех аз. Ами, ти... Не, нещо нямаш правилен отговор. Няма, ами не беше готово. Добре, дай да разчетим квестовете. Пускаме го на пауза. Давай, аз 10-15-та върна. Да, колко са толкова? Днеска ми е тръгнал на зарязане на клиповете. Boots. То си можем за взимане така. Да го върна при малко. Да толкова. И пак цялата карта. Значи има нещо завръщане тук, което е вътре. Вътре, ама не е вътре. Бърба. Някой се взриви тук. И това се върна. Мастър Миксологи се взриви. Добре, това беше интерес.
talk to me. I got the best deals anywhere. Keep it real. Добре. Еми, изборите са надолу и нагоре. Аз предлагам... Кот кажеш? Да, надолу. Дай надолу, че имам чувство, че ще напратят правилно за ескорта, брат. Естествено, че трябва да напратят. Да отидем направо и ескорта го метнем. Ethereal Technology, първо. Да, е поред. И което е Ethereal Technology? Кутийки. Страхотно, пак трябва да събереме кутийки. Нещо от земята. Да. Любимите ми работи.
Има ли още цирилт в научение? Тук феоривари на тънко и на филийки. Направо са ги сгънали. Те са бетер от братята. Да. Нещо да, да режат. Галям какво да ги търсят тики, ама... Дефицит. А те пускат някакви инсигни. Де са за кое си те? Ма някои от тях, не всичките. Кой пуснат те? Не? Не бе, не, някои пускат. Пускат, да бе. А, чай ми, тогава да си ги събираме едни и други. Еми, боятка при мен има 5, 6, 7, 8, 10. Да, видим, да. И ги събирам. Бой наред. Посей ще пуснат. И изведнъж са на моя левел вече мобовите и демиджа са отпори. Нещо интересно измислено. И сега ще има някой с един левел отгоре. И пак ще почне мога да, да би въздуха. Теми. Стандарт. То не е за пропът. Да. Elemental Power. Да, бе, бой по тез. И това е. Няма да ти е честно ред. И нищо да скупите инсигниче. Ще ги познат. Надолу има още пушари, нали? Би трябвало. Това е пълно само с пушари, така. Сме остави на 100 живота. Има едни деца взривяват. Окей. Съм готов с тези. Имам 3. Давай скачем. Не стигни. Две.
Дори ни пише, че пустърте си на си дни. Това е по-смешното. Аз имам 0 слотове. Пак ли да разчиства? Не, не съм. Още един имам, но после дай да спрем елементалите. Без коментар. Значи без коментар. Пускаш им го докато са живи. Да, не, ама... То си не беше много жив. И на земята пускат някакво кристалче. Добре, значи пак не го прави как трябва. Докато е жив, просто му го пустиш, после като го убиеш, пада някакво кристалче от него. На земята. Не, да, ама явно... Уху. Той е толкова мъничко ти кристалче. Е, це, аз не знам какво, че е голямо. Мисля, да, е ясно. Това е затъпяващ човек. Кое? Постквест. Да, не е от най-добрите. Аз съм да се търся инсигнията. Приключвай ги. Това е. Аз съм още един. Ето. Камък, да. Не, е, така, не само и той от вентилаторите са. Да, е, да. Камък просто е по-наблизко. Той ще е избраника. Да. И стигни се до дей ги докара. Една ми трябва и си ги бия. Бой. Готово. Няма бой. Боя свърши. Не искаш да ги биеш, тъжно. Чуш така към града отивам аз. Да, да. Но ме дразни, че когато се отворя карта, карта ми е на квадрат, не ми е на правоъгълник. Са на 4 към 3 направо. Ами, технологиите ни са дорасли, за да стане 16 на 9. Или просто света е квадратен. Дум, дум. Дум. Кто се смееш, бе? Де се смея, бе? Побъркам, бе. Ну так да смея, като не смееш, бе. Че са радва човека, бе.
Boots, boots. Интересни бутуши. Много глави са мислили на тимето. Е, МПЦ така, бутси. Ага, и те дава бутса. Точно така. Това е слото, освободих и връщам останалите два. Та тук понамаляха драстично, кое сте видя. Да, сега ще продължим напред. Да. А то става два, бе. Да, бе, ама намаляха като цяло. Естествено, трябва да отидем най-долу пак. Да. Защото мали, ако не отидеш... Да, да ти имам, отрежим главата. Пет пътя, нали, долу. Е, те у нея братята трябва да ги оправим. Да. Давайте, да ловим къде обикаля и тос. На така на тенърта. Това е поредния, който обикаля някъде. Гера го. Не обикаля. Не мога да повярвам. Ще дърят къде на сян. Не може някой да той да го удари на глава. И да припадне този. Трябва ние да идваме да. Естествено. Ма след това някой с децата, нищо не мълча да. Децата? Клетките? Бях с клетките с хилядата деца вътре, дет не са пратили стражата да отиде да ги нарежи. Да. Аз от град до града. Е. Защото, нали, тото е малко приоритетно. Другия вариант е шефа да не обича деца. Или да има твърде много деца. Курбан, бе? Курбан. И? Доктор Бум! Къв вътре май даха нещо. Няма нищо вътре. Само дрън-дрън. Бум! Гледай да не гръмнеш само. Не, между другото ти тези бомби, да ти кажа гърмят. Най-вероятно. Ай, бе, доктор Бум. Какви са тези бомби, бе, човек? Хвърляй бомби по него и се дърпват бомби, защото гърмят за по 300 хиляди демидж. Ау. Ау, то сме побъркал, бе, брат. Дори не те виждам къде. А защо не мога да е фърлят от бомба? Защото трябва да си вкам бум. Ау. Ого, те тесни са, са доста неприятни, а? Ау. А защо просто не го прибием? Ти имаш 400 живот. Ими... Освен това... Не стой просто по средата и нищо няма да ти се случи. Като се случиш нещо, пак ма плесна за 1000.
тези бомбички, ако те докоснат, правят демидж. Не, да, трябва да се внимава. Да, изведнъж от нищото. Те нещо... Радиуса им не е добре. Най-сетно. Трябва да глутнем, ако? Не. Не. Търчим да направим ескорта май вече. Да, бе. Да. И да съберем 4 кристала. Крик, видя тя с кристали. А, мишката ми замина и батерията тотално, брат. Нищо не заминеш. Нямам мета батерия под ръка. Демек. Започни, кой ставаш 49 батерия? Винаги трябва да имаш резервни батерии. Аз имам, ама не съм под ръка, просто не са при мен. Добре, изкарай ги от масажора. Ма разбира за кой масажор ти говоря. Има някакъв със черя прави същи квести, които прави дни. Да. Добре, дай. Само да отида да отворя. Ако правиш, ще ви човек. Батерията. Минем на мишката си. Удрей в стената. Работи, работи. Почна ли? Аз го направих даш. Няма такъв. Няма ескорт. Ами? Бой по ТС и 4 кристала. Бой по ТС? Мога ли ти иска червените? Аз? Е такъв вляво, бе. Ай, кари. Аз взял ли съм го? Как се казва квеста? А. Rebuilding the staff. Rebuilding the staff. Я го шерни. Имаш го? А, имам го, добре.
Тът не даваш ли квест? Ми, явно не още. На мен се стори, че даваше, брат. И няма квест. Добре. И ги връщаме. Принципно трябва да даде квест. Той робочо да го ескортираме през кампа. Именно. Ими да, ама по принцип. Very well then. Добре, направи си кунгс. Окей. Okay. Интересен квест. Can I assist you? И имам това квест, добре съм тук. Кърсъл до Валет Тауар. Добре, аз съм сляп. Не, той е просто на ония остров, трябва да отидем сега, ще видиш. Не бе, имам два да квеста да връщам в града. И не мога да ги закъде са. Един е при мене, надясно. На този там няма го. Не е там квеста просто. Ясно. То са окей. Вот сега ще покажа къде трябва, би трябвало да е квеста, но съм надявам, че ни бъркам. Евентуално този клошар по принцип може да, може да напортне там. Ама не бе, виса. Виже? Use Archimage staff and make contact with Archimage Fargot. Да, имаме стафа, може да го използваш просто, че. Так, ето го е змята, ето го е. Став, къде став е? А, дисконекта му. Щитва. Две минути кулдаун красота. Готов ли са? Не ми логов са. И говоря за квеста. Долу на малкото островче. Тебе, долу дясно. Тук има ли някой? Няма никой. Окей, тук има нещо симпатично, трябва да дойдеш да го видиш. Идем. Детска играчка Fell River. Battlesuit Fell River.
Да, Iron Man. Те в един момент ще ги бием 100%. Тес? Камъните. Не, може. Ние вече убихме големия камък, теч. Да ги може още. Пуснал съм да гледам Godzilla сериал. Малко е бавен за сега, ама с... горе-долу бя. Има ли Годзилата, или? Не. Третия епизод не сме видяли Годзила още. Той е като филма, само че, само че по-бавно се развива действието. Ами не, е... няма общо с филма, той е преди Годзила. Нещата. Окей. Okay. Да, така ми изглежда поне. Ето така. Spellbinder, Mirana. Естествено, да ръшвай. Обичам да яма кеми селе. Давай, иди. Те нищо не правят. То даже се отказа единия. Идва да ма пени мутуната. Това беше малко преди малко. Разбирам. Том да палим. Да, преди да се разпадна всичките отрепки. Да, става пак. Так на става е. Да бе. Защо отфана на някъде? Им дърпнах се да не съм там. Да, там е по-интересно. Е. И? Наред по гала. Окей, това не го очаквах. Кое? Този камп мяза много на хюмански. Да, вкусил. Не си ли ги правил тези квестове, брат? Какво е било преди 1000 години, човек? Добре. Мисъл... Общо взето, ти са някакви магиоси, са направили някаква беля и са се озовявали тука. Са телепортирали целия... Престарали са с телепорта. Да, да, точно. Сега, добре, това е... Тебе по къщи си има парчелация, трябва да се бреш някакъв момент от това. И е първата къща, която оцелих и вътре има. Дай да видим дали звамата ще мога лутваме като цяло. Не, страхотно. Не име. Миш. Тръгвай по къщи, който кот намери. Има квест горе, да, че го взема. Горе. Не е тука. Та е тука, май са бая квести. Да. Те са тука някакви, дето не са изпарили. Леко са прозрачни. Не бих казал, че не са изпарили. И ми дали, ама другото село и ми е още по-лошо. Тъй кът гледам. Калико май няма още им. Или можем. Май някаква пренка. То също нямаме да убием. Ето къде може да кое стоя. Има и трейдер даже. И репеермен даже. Ете, значи добре. Са се телепортирали. Щом трейдер им, рейдер имат. Нещо интересно? Не. Да, сега да имам вече да бием и сипката. Бой. Аз съм да погледна за скрова дали се спомна. Спомна се.
Сега трябва да бием със селените им. Дай, трябва да намерим всички останали работи тук. Магиосник ли си? Не си, нали? Що трябва за магиосник? Не ми, защото тези дали ще плашат тия, вика. Я пак. Ох, бомба. Замаме от ръцете пак. Отново, не пак. После на мене са сърди. Висо двоен стандарт. Твърди. Ти... Що за мейдж слеяри, бе? Заради ти викам да се страх отчаяно. А то си е мана си и кър, пък ти ползваш мана, така че пази се. Не, но че направо... маната. Ами той има е само едно решение. За да не ми точи маната. Да му източа живота. Ето се добра сега. Жилетката. Ти взима, ще проверявам после. Мисля, че може и да се измисли нещо, защото моята е по принцип не е много хубава. Но сега 68 лелка цял. Какво имаме още да правим? Да видим всичко наред. Ето взето. Точно така. Елате повече. Елате повече. Пускам го, бе. Пускам го. И той ще го пусна, бе. Елате, бе. Дей пускай, бе. О, слово. Обичам слово. Пускам хулдауните, брат. Нещо на духа. Бие ги четирима на къл, брат. Ти си лориер, бе. Подозвай ги. Ой, ами да бим 20 тройки. От какво е? Спирите. Ела тука, но тука са колко ти искаш. О, фростболт ли фърлят или се струва? Бяко. Да, замръзнима, давай, много обичам, Фростнова късния, давай, много ги обичам, Фростнова, особено, о, направо, не мога. О, книга. Да, защото няма достатъчно квестови, така. Няма квестови, няма квестови, изведнъж 500 на място. Да. Кажи ми, че не ти харесва това място. Тук има още един скрол, by the way. Къде е? Ими, вече го нямам. Къде е? Как е? Ще с къщата. Къщата, добре. Е, сега ще погледна как ги избиме тези, така да не шахме ти. Другия зелю. Да. Еха, ох, тия издържат яко даже. Кое бе? Шолдърите. Паднаха ни шоудърите, като къде избяга натам, бе, човек. Насрежа наред насам. Мила, тука има 20 батки, човек, да чакам. Значи шоудъри, трансмок мастър. Шоудъри, човек. Да. Так, които е интелект, бе, човек. Джизус. Май стават. Но тук има нещо, което не съм взел, бе. Белема спирит от арест. Не виждам аз белематка. Ага. Какво е?
Какво да гледам? И книгата някъде така дава да я ползвам, ама кария трябва да ползваш. Там тя се знае. Книгата да я ползвам, да. Клейс Белема Томо да Букшелф Инфер. Ева. Ето е тук горе. Букшелфа. Ага. Давай. Ръгай. Ага. Ще ръгна. И какво, що е нях? Баба с... Не може да кажа. Явно не е този букшелф. Еми ще търсим букшелф. Добре. Някакъв специален букшелф. Добре, букшел, давай режи тук, който има зарязан. Ела, да режим е тук долу. Има много батки зарязане. Но това е тук долу. Мислиш, че виждам нещо? Кой къде? Бе, тук пред тебе, тук са. Еми, давай, да. Режи. Няма скрол. Това е моя скрол. Събрали ги скролови си? Не. Кой ти става? Не ми кажи, че тос. Тос. Не мога. О да! Да! Фрост болтите! Фрост новата! О да! А ти ще ми каснеш ли ти фрост нова? Давай, късни ми фрост нова. Не, че реша. Оп, ела. Ела, лутни тост при мене, има квест айтем. Защото няма достатъчно квест. Вътре са. Шапка. Да. Кохелен спит, туда рез. Спирит, говори. In his house. Put locker in his house. Ще го намерим бос. Дай да ги учитим тези. Аз занимах следващия квест от Красъс. Браво. Unlocking him. Да бе, просто се късна това, бе. Какво? Unlocking the opposite. Просто си тъкни стафа, бе, брат. Он си от стафа ли вече? Да. Нали си го събрал? Да. То се за някой квест. Да. Поредния спирит. Който е някъде тук. Окей, то ще е забавно. Те, сега. Почваме да търсим. Той това някакъв чук има тук, човек съм. А, ето го Блаксмита. Не, Конжурър, ето още един квест. Да. И аз паднах долу, защото, нали... Да, добре, не мога да скача от тук, окей. Долу тук, да, страшно.
поредния, кой е сайтен? Още един. Кой е сайтен за баш някакъв? Чук. И такова, тъй сега. Всяко... То на всяка къща ще има. Така, то е само под... Сом нещо от удареста. Обаче аз съм чувствал, че тук вътре ще има още нещо. Покрай двете големи мини. Да. Да, то е този. Най-вероятно. Не. Стига толкова. Тъжно. Най-вероятно ще направят нещо така. Тук е интерес. Jumping puzzle искаш? Скача от бури на бури. Тете. Кой мъсъчка е? Их и откъде дойде този? Ела, този и с сими човек. И? Ми нищо. Master Blacksmith нищо. Да бе, после може да... Удариш чука в главата. Те сега, какво търсихме? Weapon rack? Някакъв чест? Bookshelf? И... Го пиш последното. Сега. Трябва да прочета сега, какво търсим. Wizard troll. Добре, че се търся Wizard troll, ще търся там. Но Wizard troll, то в колата. В колата ли Wizard troll? Ами не, айла да навърнем квестовете малко. Да вземем още, ще тук ще има квест да се правят. Брат, инвентарът ми пак се напълни, брат. Разбиваш този инвентар. Ми, човек, изпразвам 20 слота и ги пълня за 5 секунди. Не е добре, тъй. Така скъс се намина. Ма, човек не дей да отваряш картата, ще препаднеш. Още. Той не знам где да ги почвам, човек. Да, ето където е един само. Човек, че се не се спряха, брат. Къде? Най-над, най-долу. Добим моня, рохам. На същия. Гляд го. Така, Дима, видях ти, бе. Така. Е, голяма мелница ти място обаче. Аналус, да отидем да убием. Добре, къде е Аналус? Анално. Някъде тука. Аналус в Кирин Вар. Отсърна е вътре. Да. Да, ама не. Тук е някакъв друг, ама и той не го трябва да убием. Ех, ето на дума, е. Ех,
Така, лутни го. Добре, ако мога да мръдна. Е, ти пак сега. С претенци. Така, добре. Той. Следващо какво е ти каса. Чая да ги... Какво е ти, така... Първи е Luminous. Quartering Wizard Roll. Какво е Wizard Roll? Аз проверям в тази къща, влязах в едната къща и ще проверя тук дали мога да попадне. От карта ми е цялата къща, брат. Ну така. Тя не стои вече. Да. Така. Опа, не е тос. Нищо не става тук. Добре. Значи, има едното на някакси... Кой е панерак? Чакай, то се пише в коя зона са всичките работи, брат. Всяко нещо ти... Пише къде... Battlemage... То се в... Wizard Roll. Дай да отчинем в Wizard Roll къде е. То е Town Square. Не е Town Square. Ето тук горе съм, че Wizard Roll. Къде ще... Wizard Roll. Ей сега тук трябва ги намерих. Ето тук намерих едното. Ела тук. Ето тук сега трябва да еш едното. Добре, то да. Не знам кое е, ама нещо ще е. Мантията. Давай. Два маса. Той да има. Добре. Добре. Така. Още какво има в Wizard Roll? Ей, тук е лава букшелфа. Е, къде, а? Е, тук е долу. Това е Weapon Rack. Weapon Rack. Добре, това е Weapon Rack. Не, това е букшелфа, бро. Това е букшелфа. Да, отмеза на Weapon Rack, ама дядам добре букшелф. Какво е твиста? Ник. Добре. Следващо светящо. Е, такъв ъгъл ще има някакъв собствен. Е, да, ма няма. Добре. Трябва има някакъв съндък и Weapon Rack. Не, аз не мисля, че се отговарят на копиш. Ок, има някакъв кораб долу, това е интерес. Да, е забит там в мишето. Да. Добре. Къде я прочетем, къде са първо? Locate Battlemage Dragon's Quarter in Wizard Roll. Нали бяхме там, е? Wizard Roll, така. Footlocker, може да са в уния къщички, де са... Дет не са разбити. Да, е тук е Weapon Rack. Да, окей. Okay. Зато и не ги виждаме. От Кирин ва вилоч. Окей, да хатя за Кирин там. Вот,
от Лохар. Някакво тиеше това. Ими да, те с неразбитите къщи. Но то не е Wizard Troll там, брат. Wizard Troll още така. Ими там Square е тук. Ими, не е Цепино, надолу е, тук говорих. Да, бе. Е, тук имаш някаква къща, ама тя няма вход даже. Е, голямо слово, а не голямо чудо ти кажа. Отвратителни са, човек. Тези години тук. Нямам против след квестове, ама. Да, е са. Чай да бе, грубо казвам. Квартър и Визар Трол. Е, тук някъде му го дава в този край. Не то хубаво, да, ама нищо не свети. Ето го намерих, свети. Ето. Jesus, какво малко пънч. Еми брат, какво ти кажа? Те не спряха да ме словуват просто тия говеда. Проклети. Дишай, дишай. Трябва да се диша. Тъй. Добре. Дай да ги върнем, те си пауза. Поне не мога да се оплачва с някаква квест. Имам хендер мейс. Той даже е по-добър от моите. Добре, невероятно, не мога да повярвам. Апгрейд ли? Да. Тай. Хо, дай пауза. Ай, след малко ще пиша. Добре.